Здравейте, машини! Днешното видео е тук при вас подкрепата на G-Round. Не знаете кои са G-Round? Спокойно! Затова аз съм тук. G-Round ви предлагат уникалната възможност всяка седмица да играете напълно безплатно селекция от ексклюзивни игри, които не може да намерите в познатите ни до сега платформи. Освен че вие напълно безплатно можете да играете тези игри, можете и да си купувате неща от G-Round отново напълно безплатно. Ама нубе, как така? За да си вземете някои от продуктите на G-Round, вие трябва да печелите така наречените G-Points, а те от своя страна се печелят като играете игрите и след това оставите една-две думи като коментар на впечатленията ви от играта или ревю. Важно е да се отбележи, че когато свалите лаунчера, не можете да сваляте няколко игри едновременно. Трябва да изчакате дадена игра да се свали, за да започне да сваляте друга. Готино, нали? Хайде сега ходете, нацъкайте линка в описанието и почнете да играете игрите в G-Round. Важно е да се отбележи, че, както казах по-рано, когато направите ревю или оставите отзив за дадена игра, получавате допълнително G-Points, така че това е доста важно, ако желаете да си вземете нещо от магазина. Това беше от мен. Хайде сега към видео. Здравейте, машини, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което виждам, че имате много така интерес към гайдовете, които правя, и е време да ви кажа как ще оцелеете в YouTube, в българския YouTube. Между другото, има много хора, които ми пишат за предишните видеа от тази така мини поредица, ако мога да я кажа, които ми казват: абе, човек, квартала ми е чудесен, ти си идиот. Естествено, аз се базикам, но и не се базикам едновременно. Разбирате ли? Доста от нещата, които казвам, са така, но ги представям по един по... Как да кажа? Абе, ако деня ви върви зле, влизате в видеото за люлин и деня ви става хубав. Така че, моля ви се, не ги приемайте лично за кварталите си, не ми пращайте мутри, че тук отпреде се напълни с черни джипове пред блока, моля ви се. Така, сега, как да оцелем в българския YouTube? Така, youtube.com, излиза ни това. И започваме. Чалга, чалга, пародия, турско, шамар, то това пак е чалга, но Слави Клашера, с малко ще таковаме, след това Марсо, естествено, няма как без лоши момчета, чалга, чалга, турско, чалга, пародия, чалга, Димчо, антилопите, нали, те като клашара, чалга, чалга, не знам, я да видя, лошо момче, извънземни, чалга, буза, лоши момчета, Слави Клашера, нещо между чалга и лоши момчета и така. Реклама. Слави. Турско. Чалга. Колко сме богати. Чалга. Пародия. Шамар. Орлин Горанов. Чалга, пародия, турско, айде БГ, естествено пародия отново, така, пак имаме някакви такива луксозни животи, пародия, т.е. чалга, чалга, ванката, турци, т.е. кючеци имам предвид, защото просто, да, турски сериал, ASMR, боже опази, пародия, с цици, две деца и филяка, турско, раздаваме по 5 лева, турско. Така, това е българския YouTube, пичове. Това е български YouTube, но какво става, когато един чужденец, не чужденец, но какво става, когато вие искате да... Кои са основните три места, на които се спирате, за да получите българският YouTube experience? Първият от които е Слави от The Clashers. Значи, The Clashers започна като двама или трима човека, които правиха видеа и копипействаха чужди Clash of Clans и Clash Royale видеа доста често. Но след това Слави изведнъж стана единственият човек, който качваше видеата, и всъщност какво се случи с другите? Просто Слави използваше другите хора да му буснат канала,
трябва също така да пали свещ всяка събота на готика, защото ако не беше готика, тоя пичага нямаше да е милионер. Но няма значение, ние винаги завиждаме, защото сме бедни и унеправдани. Естествено, аз съм Noob Cleaver, няма как да не завиждам. И този човек се настани като номер едно в българския YouTube. Изхвърлиха си бокуците в рила, израха се в езерото и това го изстреля в висините. Добре дошли в България. Последните му клипове са как влиза в обладани къщи, говори за Путин и като цяло милква ситуацията в Украина. Така, това е топ ютубъра ни в България. След това имаме Анди Студио. Всъщност това не е Анди Студио, това е един от 10-те им канала. Сега ще влезем в Анди Студио и виждате Анди Студио. И виждате чужд YouTube kind of videos, защото просто няма, не върват нещата. Виждате, имат 58 милиона канала. Интересен факт е, че когато цъкнете на Games, излизат само техните канали, буквално само техните канали в препоръчани и някакво, и някакво Shadow Hex-че там. Хубаво, че Shadow Hex-а да има нещо различно от тези пичове, но истината е, че това не е случайно, но това не е случайно, защото ще си говорим за него в едно друго видео. И както виждате, Анди Студио качват пародии и копипействани неща от чужди ютубъри, но това не ни пречи, защото сега ще ви кажа как се отглежда дете в бързи стъпки. Детето ви е на 5. На вас не ви се занимава. Тези 30 секунди наслада, като сте спали с жена ви да не използвате презерватив, след това цял живот трябва да ги гледате. Вие купувате един айфон на старо на детето, давате му го и детето ви се превръща в фен на Анди Студио, защото вие нямате инсталиран адблок. То си пуска на Анди Студио клип, след което отива да спи, отива да си играе с други деца, еди какво си, но клипа продължава да се върти и така резултираме в 400 000 гледания за 3 дни. Мисъл, съвсем проверена е тая тактика, дайте на едно дете таблет и или Анди Студио, или Shadow Hex ще направят 50 000 гледания. Това не го казвам, нищо лошо нямам против Shadow-чето, просто така работят нещата с такава тематика, клипове, GTA и така нататък. Така че няма какво се лъжим, нещата са такива, каквито са. Но ако се чувствате много отпаднал, след като сте родил дете, родила дете, не искате да го гледате тъпо вие и така нататък, стигаме до Чоко. Но преди да стигнем до Чоко, искам да чуете нещо. Само секунда, всъщност вие не го чувате това нещо. Е, сега ще го чуете. Извинявам се. Извинявам се, приятеле, но вие не го чувате, защото аз не съм си го настроил. И сега ще го настроим. Я да видим. Я да видим дали се чува. Защо не се чува? Имаме проблем с звука май, което не ми харесва изобщо. Имаме ли проблем с звука? Я да видим. Не. Имаме проблем с звука отново. Това не е найс. Това не е найс. Ще се върнем, когато оправим, защото няма как, искам да чуете това интро, за да може да ви оставя тежки психически отклонения, след като го изгледате. Връщаме се отново. Искам само да ви покажа какво е интрото. Само искам да чуете. Намалете си слушалките. Всяка една кола в Fortnite може да бъде използвана като оръжие, с която да мачкаш. И след това се чуете, що децата ви са глухи. Но, когато децата ви оглушеят, имат нужда от душевно спокойствие, стигаме и до канала на Чока Парляка. Човек тръгнал от FIFA, човек с изключително богата душевност, но човек поддал се на изкушението, наречено Юли Тонкин. Чоко е един от малкото български ютубъри, които не започна да дава криптосъвети, за което много му благодаря, но за сметка на това се опита да ни направи глухи с петте си песни, които пусна. Моля ти се, Чокич, не дай да пееш повече, няма нужда. Но, извън песните на Чоко, Чоко дава много хаштаг стойност с истинският потенциал на медитацията и царят, трите въпроса и старецът. Чоко е човек, който много обича да чете книги. Чоко също така е човек, който много обича да плагиатства. Така че Чоко взима
басните на Ла Фонтен, отваря ги и започва да прави видеа, баце. Той човек е презаснел поне 2 години видеа напреде. Защото нещата, за които говори, са от фейк по фейк, като, нали, негово държание спрямо темата, и естествено искам просто да го видите колко е извисен. Просто искам да го видите. Така се отваря третото око, между другото. Искам да видите. Внимателно. Внимателно! Една от най-желаните теми от вас, която искате да разясним, е това какво е медитацията. Толкова ли е страшно наистина? И как можем да активираме в кавички нашето трето око? Ще ви кажа защо го правя в кавички. Преди това, казвам добре дошъл отново на Иво. Здрасти, Иво. Искам да влезна направо с въпроса. Всеки ли... Вижте го колко е замислен. Пичове, Чоко получава Оскар за най-добра мъжка роля. Само това ще кажа. Защото от чалга певец, т.е. FIFA turned into чалга певец, turned into църква пробуждане kind of guy, не е нещо, което се случва нормално. Желанието да изкарваме пари от YouTube и това да се издържаме без да работим е похвално, евала на всички, които могат да го направят. Обаче истината е, че то пичага е по-фейк от гърдите на Азис. И това нещо като цяло е сумаризира гайд в българския YouTube, част 1. Да, не ви казах, че е част 1, защото няма как да съберем българската креативност и желание да крадем чуждо съдържание и да го така да го правим наше, и тотална липса на усещане кое, нали, не може да си чалгар и изведнъж да се превърнеш в духовен учител. Няма как да стане. Но в България всичко е възможно, защото най-важното нещо, приятели, току-що ви казах приятели, аз се превръщам в един от тях, мамка му стара. Пичове! Не, аз ви обичам, но сега да кажа приятели е малко... Но приятелчета, манячета, най-важното нещо е да се правят кинти. Щом има кинти, ще мога да бъда каквото си поискам. Аз бях Noob Cleaver и ще се видим скоро в втората част на този гайд. А там ви очаква доста изненади. Така че, ако харесвате този канал, запишете се за каналчето. И оставете палец нагоре, може и два. Ще да покажа среден пръст без да искам. Тия видеа ги правя за забавление, защото иначе трябва да плачеме, защото българският YouTube е под всеква критика. И ми е много мъчно, че е така, обаче... Какво беше? За да се оправи България, трябва да взривим парламента! Ами то да ви кажа, се оправи български YouTube, знаете ли какво трябва да стане? Да ми звънне телефона. Благодаря ви много. Ще се видим в следващото видео. Чао-чао!